хора, днес ще качваме това 47. Да. Ето, тук е влакът ни. Да, ето го влака ни. Много по-непълно. Това тук е. В средния вагон сме. Защото влака не искаше да отидем в първия вагон. Много си иска. То може този вагон там да се мине за първият. Само че трябва да по-ченска да се прикачим там. Това видео малко ще ми е така. А40 не хванахме днес. Може да се намаля. Ето. То път си за телефона, нали? Ако беше само с моят, щяхме да не се обаждаме, защото щяха да ми прекъсват видеото. Модернизация! И то червена модернизация. Ето е на там червената модернизация, хора. Между другото, повече обичам модернизациите, отколкото те тапирусичи, които ми... и то за летище София. Супер! Ми само кой номер е. Сега ще ви кажа, хора. А6. Хубаво е. Поне има модернизация за Витоша Потве. Супер е. Може би в София Сити метро трябва да карам този синия влак. Синия номер 1 в София Сити метро. Ще правя клип за него. Епелино. Хора, вижте колко празен влак. Нашия вагон е само един, двама, трима, четирима, петима, шестима човек. Сериозно. Това път си извадихме късмета в средния вагон. Но аз искам в предният вагон, където е там. Има изгоряла кружка, али... Нищо от депото не ясно не накаш. Така е. Ето хора на станция Константин Величков сме. Чакай, не сте да слушаш сложи телефона. Station Father. Много обичам да се казвам Next Station Father. Боже.
Сега трябва да държа внимателно, за да не се го изпусна. 47 и това 45. Пътувахме. Супер! О, Боже! И така хората ни на станция Варда. Говорителят. Станция Варда. Уважаеми пътници, при напускане на влака не забравяйте багажа си. При забравен багаж, моля незабавно се обадете на телефон 02 921 2100. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция... Отново зелена модернизация. Западен парк. Бизнес парк. Влакът ще се движи до станция Кривница. Отново модернизация. 9 за М1 към бизнес парк. Минути. Видео снимам. Да, това е компресора му. О, как гадно звучи така. Това те всички трябва да се сменят с други влакове. Модернизираните са по-хубави и по-икономични. Точно така. 9 минути. Другия вагон няма никой почти. Стигнахме Западен парк. Ето е Западен парк. Има някакъв зелен русич.
Но кой е този зелен лисич ми? Избора. Някакъв. 35. Точно този ли е? На който справих видео един път. И то също на МЦ. И така, хора, на следващата спирка на Люлин слизаме и ще завършим видеото. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се, лайкнете и от мен. После ще го кажа. Трябва да ставаме. Хора, и това беше видеото. И ако ви е харесало, харесайте, абонирайте се от мен. Чао!